Ако някой от вас не е подготвен за 15 септември, по-точно утре, това видео е за вас. Първо, трябват ви тетрадки. Второ, трябват ви моливи и фломастери. Трето, трябва ви гумичка. Четвърто, трябва ви химикал. Пето, трябва ви несесер. Шесто, трябва ви раница. Осмо, помагалата. Девето, папките. Това са основните неща за един ученик.